Здравейте, хора! Днес ще играем на Масло 23. Така. Имам, виждате ли? Имам 97-чка, имам и хикс по 9. Това ще се учите голям, ама малко големче. Small W пак opening. Но да, този opening ще е солиден. Ще е солиден. Така, хора, пожелайте ми късмет. О! Икона ли? Скипвам го. Степман. Хора, отваряме 97-чка от 90. Кой е това? Кой е този? О! 97 муша. Добре, солидно. И последното за днес, хора, ще бъде петит. Добре. Хора, пак опенинга е малък, но ще събира още. Няма да ви оставя и така. Обещал съм ви, ще ми картите какви са ми. Това са ми общо всичките карти 1000. От преди няколко дни, от неделя почнах да играя играта. Да, и там някъде. Що има само? Нямам патрон. Така, хора, за сега това ще е за днес видеото. Ще си помисля кога ще направя евентуално пак видео. Но за сега беше това видео. Найди, чао, хора!